всемогъщи Божи, ние сме ти благодарни от това, Господи, за тази привилегия и тази възможност, Господи. Когато, Господи, ние имаме Божие да може да застане пред Тебе, Боже, пред Твоите святи нозе, Господи. Молим Ти, Господи, святи Боже, сега да не благослови святи Татко. Предлагаме се в Твоите ръце, Господи, и знаем, Господи, че Твоята милост, Господи, ще ни обхвати. Господи, както будния син се възвърна при баща си, така, Господи, и ние се връщаме пред Тебе, Татко Небесни. И да чуем от Твоите думи, Господи, че Ти прощаваш нашите грехове и Ти показваш милост към нас, Господи, Свети Боже. Благодаря Ти, Боже, за Твоята милост, която днеска ще ни даде. Чрез Твоята милост, Господи, ние можахме, Боже, да се справят с всички ежедневни нужди, Боже, Господи. Ти знаеш, Боже. Имат идва от Тебе, Господи. Благословението идват от Тебе, Боже. И ние сме Ти благодарни. Благодаря Ти, Господи, за всяко нещо, което Ти прави с нас. Може благослови подобни богослужения, Господи. Благослови подобни групи, Господи. Там, където се издига. Твоето велико и свято и достойно име, Боже, Свет. Благослови, Боже, и нашата група, Татко Небесни. Да, Господи, Боже. Нека, Господи, Светият Ти Дух Боже да даде централно място, Свети Боже, и да води събранието, Господи. Моля Ти, Господи, не само да води събранието, но да бъдат освободени, да бъдем освободени, Господи, телата ни, душите ни, да бъдат освободени, Господи, чрез Твоя свят Дух Боже, и да премахне всяко нещо, което не е от Тебе. О, ние Ти молим, Господи Боже, Отче, в името на Исус, изкорени го, Боже, и засей добрите плодове, засей доброто Слово, Господи, вътре в нас. Благославя всички Твои съработници, благослови Твоята пахри, Господи. Боже, ние го издигаме, Боже, пред Тебе и Ти знаеш какво точно да го дадеш. Знаеш, Господи, когато го дадеш, Боже, след, защото Ти не си Бог, който да бъдеш ограничен. Ти си извън ограниченията, Боже, след. И ето, Господи, ние го благославяме, Боже, и го почитаме. Го издигаме, Господи, пред Тебе и се моля за Него, Господи, повече от двама. Съвършено изцеление в краката, кръвта на Господа Исуса Христа, кръвта на живия Бог Исус Христос, да го докосат краката му. О, Боже, да докоси тялото му сега в този час, Боже, и да получи съвършено изцеление. Благодарим Ти, че за нас остави правилният урок. И Ти казваш един за друг си молете, за да оцелеете. И ето, Господи, една молитва, която е застъпническа молитва. И се молим един на друг и си носим тиготите един на друг. И ходатайстваме един на друг, както Ти ходатайстваш пред Отец. И тогава, Господи, нашият дух, когато се свързва със Своя дух, тогава, Господи, ставаш Твоята воля. Благодарим Ти, че можем да застанем, че сме от тези, които са ведят устата. Моля Те, опозини в изкушенията, когато дойдат изкушенията, неизбежно да ни дойдат. Но когато дойдат изкушения, трудности, проблеми, мъчноти, о Господи, дръж ни здраво. Дръж ни здраво да не са похули Твоето име. Но напротив да кажем, благословено да е името Господне. Понеже знаем, че Той е този, който стои до нас. Дори през долината на мрачната сянка да премине. Господи, Ти казваш, че Ти си с нас. Ти си там някъде страни, ни наблюдаваш. Гледаш на кого ще се вземем, на кого ще се дадем, на кого ще направи Господар в нашия живот. И ние винаги издигаме Исус Христос. Господи, благодарим Ти. Благодарим Ти за тези, които имат родители. Господи, ето и аз казвам, че аз съм ги изгубил моите. Но Ти казваш, че аз не оттам отивам при Отца и ще Ви изпратя друг утешител, който ще преводя с вас. И Ви няма да бъдете вече сираци. О, Господи, благодаря Ти, че Ти си за всичко за нас. И Ти мислиш за нас. И Ти си този, Господи, който вършиш чрез нас. Благодаря Ти, че всичко от Тебе, чрез Тебе, на Тебе, на Тебе да бъде слава. Господи, ето е рак, издател, че
Ние сме нищо, ние нямаме нищо. Но нас само не взимаш в трета ръка и не употребяваш да бъде проводник на благословение на нечи друга душа. Боже, ние сме ти благодат. Благодаря ти, Боже. Благодаря ти в името на Исус. Изпълнение сега, Господи. Докоси ни, Господи. Приветстваме ти, Господи, ела Татко Небесни. И си ти благодарни за това, че ти вече си дошъл. Имаме посещението от тебе. Преди ти казваш, двама събрали в Твоето име. Господи, ти си Господи, нека да бъдем в този час посетени от тебе, Боже. И ти казваш, ако нещо поискате нещо, според моята божествена воля, събрано със своята воля, той ще ви бъде даден. Тази вече, Господи, ви сърцата ни, ви живота ни, за това, че те са викат към тебе. Няма друг Бог и не ще да имаме други богове, които не да се хвалим на тях. Не желаем, Господи, само на тебе, единствено само на тебе, Господи. Да се покланяме, да се отдаваме на тебе изцяло, Господи. Изцяло живота да предадем на тебе. Да, Господи, Боже, халя. Това, Господи, ти ще работи с това. Благославя всеки един тази вечер. Обичам, Господи, всеки един със своята божествена любов, защото любовта ще остане в нашия живот. И сега ти моля, отвори сърцата ни, Боже, за да приеме Твоите думи. Думи добри, думи на вечен живот. Амин, Господи, да, Господи, предизвикваме Те да отвориш устата си и да изговориш думи на бъдеще, надежда и сила и радост и помазание за моите брати и сестри. Да, Господи, Боже. Ето това признателно, Господи, пред Тебе, който казваме, че ние сами нищо не сме, ако Ти не си с нас, ако Ти не си в нас, ако Ти не си чрез нас, ако Ти не си за нас. Добро, Господи, ела в нашата немощ. Велики свят си, Господи Боже. Приказваме Те, елате в нашата немощ, ела в нашата безизходница. Ти си изходния път. Алелуя. Ти си този добрият давач, който, Господи, само Ти можеш да направиш. Благослови. Той да се оставяме. Предаваме си този Твоята воля. В името на Исус, Боже. Амин, Господи Боже, амин. Амин. Амин, амин. Слава на Господа. Слава на Бога. Спрете микрофоните, ако обичате само. Спрете микрофоните. Слава на Бога. Знаете, тази седмица цял свят говори за Велик ден, Възкресение Христово. Разбира се, сега проповед ние говорихме за тези неща. Но искам да кажа неща, които са случили около кръста и мога да кажа неща, които са, може да ви за полка и днес и сега. Последните думи на нашия Господ Христос според Евангелие на Йоанна, бидейки на кръста, Йоанна 19:30, Исус каза: свърши се, и намери глава и предаде дух. Това е много важно. Значи, последните думи според Евангелие на Йоанна, които каза Христос на кръста, свърши се. Сега, какво значи свърши се? Значи, цялата работа, за която дойде Христос на тази земя, Той завърши. От начало до края, Той завърши. Завърши спасението, изкуплението, остави благата вест, проповядва, получава, изцелява, даде сила на църквата, на апостолите, после на учениците. И днес, наистина, Той продължава да върши чрез мен отново с църквата, чрез Святия Дух, който спати на тази земя. Но, сега ще поделя някои неща, няколко поуки за нас, които говорят за Христовия характер и неговото отношение към хората. Защото ние обикновено наистина ние си изричаме определени стихове, които ни харесват, така да, това каза Господ, така ще правим, така ще правим. Но искам да кажа, че има много неща, които са трудни за нас, за хората, но Исус ни показа пример. Един такъв пример е, когато Исус Христос беше на кръста, там се подиграваха, утреха му шамари, там усетили свобода. Вместо да ги похули, той не отрони дома. Нещо повече. Лука 20 глава каза така: и се окараха и други дома, които бяха злодейци, да ги погубят. Заедно с Христос имаше още дома. И когато стигнаха на място, наречено Ловно, там разпънаха него и злодейците, и от дясно и от ляво. Виждаме, че там разпънат на кръста с двама злодейци. И Исус каза: Отче,
Прости им, защото те не знаят, що правят. И като разделиха дрехите му, хвърлиха жребий за тях. Всяко наш тук. Някой човек, каквото казал Исус. Ще това е нещо много голямо. Исус се молеше за хората, които го убиват. Хората, които се подиграваха. Хората, които го обичуваха. Хората, които му даха оцетна свобода. Те утреха му шамари и казаха, ако си Господ, поне който удари. Тези хора, които бяха срещу него, бяха негови опоненти в случая, той се моли за тях. Какво съм да кажем? Това показва колко Бог е милостив към хората. Или Исус продължава да бъде милостив. Ето, отива на кръста Голгота. Вместо да мрази хората, които го приковават, той се моли за тях. Значи, много пъти Исус казва Словото Божие да обичаме и неприятелите си. Да се молим тези, които нас, които не ходят, се молим за тях. Това не е човешка любов. Човешката любов е да обичаме хората около нас. Семейство, деца, близки, познати, родини. Това са хората. Но Божията любов иска да обичаме и неприятелите си. Това надхвърля нашите възможности. Това става само чрез познавайки Господа, опознавайки Неговата божествена любов. И това, което е бял създаден чрез духа си, има любовта си. Той иска тази любов, чрез любов да обичаме хората в този свят. Тези хора, които наистина се нуждаят от Него. И тук Словото Божие каза, Отче, прости им, защото не знаят, що вършат. Представете си тези хора, ако съзнаваха какво правят, ще се покаят. Ще да падат пред Господа, като Господи прости ни. Но ти не разбираха. Искам да кажа, че има време в човешки живот, когато човек може да върши много неща срещу Бога. Но има време, когато Бог го посещава. И човек не трябва да пропуска това време. Това ще двамата разбойници. Те бяха двама разбойници, стояха от две страни на Христос. И в начало и двамата се потираха на Господа. Знаеш какво стане. Но после виждаме и дния как се промени. И човек към тези неща. Човек винаги може да бъде променен. Без значение докъде си стигнал. Преди казваме, еди кой си, ама той е такъв, от него ще става. Чакай. Всеки един човек може да е бил някъде в този свят, без Господа. Но Исус каза, човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Веднъж човек къде си постигнал. Исус идва и му показва милост. Въпросът е човек, какво прави човек с благата вест? Защото евреи, ти казва така, ако днес чуете гласа му, не закоревявайте сърцата си, не се прави, че не чуете Господа. Исаия 55 казва така, търсете Господа, докато може да се намери, призовавайте го, докато е близо. Значи виждаме, че човек докато е в земя. Бог идва да дава шанс на човека. Аз не мога да е колко пъти. Но дава същата шанс на човека. И после ако човек постоянно отвърля, сам се научи себе си осъждение, за жалост. Бог обича човека. Бог смята Христос за хората. Но въпросът е какво прави човека. Дали приема тази жертва или после казва, това не е за мен. Много път се гледа, това е като намери се в морето. Попаваш в морето и много е дълбоко, има един спасителен пояс. Ето Христос, Бог хвърля. Ако се хвърля за пояса, ще изплуваш, ще се спасиш. Но ако кажеш, аз сам се справя, плуваш и потъваш. Така е християнството. Поревето Ной направи ковчег, качи семейството си, качи живота ти и спаси тогашния свят. Така е Христос и днес. Църквата, това е корабът, който е в това море. Именно нашия кормче е Господ Христос, който наистина иска хората да идват, да спасяват, да уседват. Сега, имаше двама човека, примерно казахме, около Христос. Сега ще полим малко на тях малко по-близко. Един от обичайните злодейци го хулише, казвайки, нали си Христос, изведи себе си, изведи нас. Сега, едният вече може би през смъртна агония и каже, нали си Христос, бе? Защо не спаси себе, спаси нас? Той виждаше спасение на тази плът. Той не търси друго спасение. И много хора в този свят сега, когато им кажа за Бога, казват, не може да с Бога, бе. Пари ми да знам как да живее. Добре, колкото пари имаш, животът ще свърши. След това ти живееш за материалните неща, които са с тази земя. Но ще дойде последно. Това че ще бъде, което се придобил. Така че е важно човек, преминах през тази земя, да работи, грижи се, гледай семейството, има деца, има много хора около тебе. Но първо потърси Бога. Потърси Бога. Помоли се на Господа, приеми го и после вече наистина всички необходими неща Бог ще ви прибави. Слава да бъде на Господа. И сега, тук тези двамата в началото, единия казах, викаше, ти каза, нещо, ще спаси себе, спаси нас. Но другия вече, изведнъж другия се промени отношението към Господа. И от тази промена се промени неговото вече състояние. Искам да кажа, от решението, което вземе днес на тази земя, зависи къде ще поканем вечността. Разбира, това е много, много важно.
В Словото Божие каза, какво ти ще пожениш. Много хора живеят за тази земя. И не ще заедно с тази земя, пада. Има хора, които търсят Бога и не живеят при Бога. Сега каза така. И другия, какво прави сега? Другия отговор го смъмра, като му каза, нито от Бога ли се боиш, ти кой си по същото съжаление. Двамата знаха, че са същото съжаление като Христос. Ние казваме справедливо се остане справедливо. Значи ние сме лоши хора. Направили сме много лоши неща и сесията. Това сме тогава на кръст. Това е сесията. Обаче, защото получаваме, каза, заслуженото от това, което сме сторили. А този не е сторил нищо лошо. Вижте сега, и не осъзнаваш, че този за него, той е свят, той е Господ. И каза така, и каза, Господи Исусе, спомни за мен, когато дойде царство си. Интересна работа, такива неща, които не ти си. Каза, Господи Исусе. Значи той зачиташе Исус като Господ. И каза, после говори, когато дойде царство си. Вече говори, че той има и духовно знае, че има небесно царство, че има Исус, ще дойде в църквата си. Но, вероятно, като е било на тази земя, има много неща, които да върши и няма време да повярва в Господа, да го приеме Господа. Това много прича на днеска запъртения свят. Хората вярват в Бога на Великден, на Рождество Христово. Тогава църквата се пълни. Всички вярват в Господа. Знаят традициите, ритуалите, колко път се обикалят църквата, под масата, отгоре масата, какви трепе се ставят. Всички неща ги знаят. Обаче, като мине празника, какво става? Като мине празника, всеки е там, където е имал и преди. Забравяме Исус, забравяме кой е пазар на кръста, забравяме кой е пазар за нас в живота ни, като че нещо, което сетим чак на година. Това не е християнство. Християнство е да приемеш Христос, да се покаеш, да живееш с Него всеки ден. Като се будиш да кажеш, Господи, благодаря за новия ден, който е подарък от Тебе. Благодаря за семейството ми, за децата ми, за хората, които си ми подарил, за живота, за здравето, за работа, всичко, което ми даваш. Това е благодаря Бог, всичко от Него. После, като ми е деня така, ако някъде имаш някаква нужда, пак се помня на Господа. Говорите на Бога към приятел, разберете ме. Тук не става дума, той не е някой строг съдия. Той е приятел. Иска да бъдем приятели с Него. И как, когато общуваме на Бога, ще почне да дължи, че Божият мир, Божията благодат, Божията мил живот всеки ден. И сега какво става после? Когато вече да си лягаш, благодаря на Бога отново за живота, за здравето, за хляба, семейство, всичко, което те пазва тебе през този ден. И не забравяй да се помолиш, да се покаеш, да кажеш, Господи, прости ме, ако нещо се сбърка този ден. Умея в кръвта си. И сме човеци, понякога са грешаеми. Може да имаме някаква дума, която не е добра. Може да поднем някакъв, където не трябва да гледаме. Хора сме. Ти трябва да и когато се кажем, Господи, прости ме, умея в кръвта си, ти да с мен. Лягаш и спиш спокойно. Това е живо взаимоотношение между това са, разберете, Бог е личност, Бог е жив. Както ние общем помежду си, така Бог е реален, иска да общува с нас всеки ден. От нас зависи доколко ще го приемем, доколко ще му дадем време. Ще кажа защо? Много хора казват, имам много работа върши сега, няма време за молитва, няма време за църква, няма. Чакай. Бог ти дава живота, Бог ти дава здравето, Бог дава възможности, Бог дава всичко. И накрая кажеш, няма време за Бога. Еклесиаст 3 глава Соломон казва така, има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Има време. Значи проблема е хората да си поставят правилно приоритетите. Кое е важно, кое е по-малко, кое е по-важно. Дойдете, поставете Бог на първо място в живота си. Поставете Бог и всичко останало ще видите. И семейство, и работа, и всичко като възможност. Бог ще ги прибави. Няма да се прославя Бог. И наистина, какво да се Исус кому каза този човек? Чакай, точно тебе не те искам в небето. Така ли му каза? Не. Ако бях човек, аз може би ще кажа така. Чакай, ти си лош човек, там няма място като тебе. Но искам да правиш сега. Той каза, Господи си спомени за мен, когато царство си. Исус каза така, Исус му рече, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Интересна работа. Една дума, едно покаяние, едно изречение. Нямаш нищо повече. Но това беше достатъчно. Виждаме колко голяма сила покаянието, истинското искрено покаяние. Каза, още днес ще бъдеш с мен в рая. Много път съм казал, когато му питат хората, брат Пари, и нека сберу чистата земя, къде ще бъда? Какво е разбойка? Още днес ще бъдеш с мен в рая. Тези, които са Него, ще бъдат при Него. Тези, които не вярват в Него, ще бъдат на друго място. Това е важно човек да сега, още от тази земя да си прави сметка, къде иска да прекара вечността. Вижте сега после. В Лука 23:46 каза така. Лука 23:46, това са последните думи. Лука каза така.
Исус извика със силен глас и рече: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И това като рече издъхна. Каза: в Твоите ръце. Сега искам да кажа, че делото на кръста винаги е разделил хората на две. И още по времето на Христос, когато Исус беше на тази земя, проповядваше, поучаваше, изцеляваше, правеше много чудеса за мене. Имаше хора, които го следваха и вяраха в него, имаше други хора, които ходиха отстрани и го опонираха. Ние си фарисеите, част от юдеите. Винаги имало така. И днес виждаме в църквата, има хора, които идват и вярват и следват Господа. Може нещо да разбереме, но го следваме с вяра. Но има хора, които казват: няма Бог. Ако Бог ще има това или това, почват да задават различни въпроси, търсят аргументи да не вярват в Бога. Но Библията така, че цялото творение горе Създателя и хората остават без извинение. Така че важно е наистина и да разберем, че от нас зависи от коя група хора самоопределяме. Словото Божие казва така, Коринтияни 1:18. Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила да спасе тези, които вярват в него. Значи, самото дело разделя хората на две: вярващи и невярващи, праведни, неправедни, благочестиви и нечестиви. От тебе зависи към коя позиция или към коя група хора приемаш да бъдеш. И това става, когато вярваш Христос, когато го приемеш като свой Господин с покаяние. Това е много важно. Притчи 27:13, това е много силен стих, казва така: който крие престъплението си, няма да успее, но който изповяда и остави, ще намери милост. Виждаме, че всеки един човек се знаме грешник, но идейки при Бога, разбере какво направил Бог, изпраща Христос на тази земя и каже: Господи, аз искам да бъда с Тебе. Помогни ме наистина. Покаявам се за греха си. Какъв ти грех да имаш? Библията така, Евреи 10:17: и греховете и беззаконията ми няма да помня за винаги. Виждаме обещанието. Бог няма помни греховете. Той не очиства и ставаме праведни пред Него. Слава да бъде на Господа. Вижте, много важно. Исус Христос много ясно каза откъде дойде, кой го прати и защо дойде. Това са прости. Ще кажа защо. Много хора казват така: къде е бил Исус преди да дойде тук на земя? Защо дойде тук на земя? И откъде знаят, че няма други богове, откъде че няма други учения, други религии. Религии много, да. Религии много, но един е, който дойде от небето. Един е, който каза: аз съм пътят, истината и живота. И никой не да пришъл с мен. И не, това е Господ Христос. И той казва Словото Божие: защото сега от небето не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Волята именно на Отца. Слава да бъде на Господа. И в Филипяни тук сега, аз преди път говорих на пак, ще прочете стихове. Това са много силни стихове, които говорят къде е бил Христос и как е дошъл на тази земя и колко ниско е, наистина, ако мога да е слязал. Защото вижте, не понякога всеки човек се опита понякога в този свят да расте в пиедестала. Все малко по-нагоре. А Исус отгоре дойде на тази земя долу. Да можем аз си да имаме път към небето. Да може да стигнем до спасение, до вечен живот. И каза така: Христос Исус, който като беше Божий образ, пак не ще трябва да държи твърдо равенство с Бога. Но се отказал всичко, веднъж той се отказал всичко за теб и за мен, отказал се. Така, като си на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като си на човешки образ, смири себе си и стана последна смърт, даже смърт на кръст. Си рекох, каквата смърт на кръст, защото толкова се акцентирах от това. Ще ви кажем, кръста е място за екзекуция. Място, където и специално смърт на кръст, 200 години преди Христа, имахме племе финикийци. И когато римляните ги завладяват това племе, тези финикийци са имали такава екзекуция. И там са, на смъртна кръст, са слагали хора, които са най-големи престъпници. Значи хора, които няма прави. Най. И когато ти ги завладяват като територия, и тогава специално римляните взимат тази екзекуция и екзекутират хората, които са най-големите престъпници. Но не за римляни. Римляни, те са уважали своите хора. Когато римляни направиш много лошо, убили с друга смърт, а не с това на кръст. Това е било много страшно. И сега, именно с такава смърт Христос дойде. И какво направи с Христос на кръст сега? Словото Божие казва, че Той ни изкупи от проклятията на закона. Сега това е много важно, ще кажа защо. Само на проклятие, това е важно, ще кажа защо. Днеска има хора, които разшват проклятие по всяка, че кричи орехи чипят. И казват да разшват проклятие, тръгват и хората влизат в мини коловози, проклятие, няма такова нещо. Словото Божие казва, че един става проклят вместо нас. Значи той взима цялото проклятие на целия свят върху себе си, да може хората чрез него да станат праведни пред Бога.
християни не може да никакво проклятие. Сега, всеки може да прави каквото си иска. Словото Божие казва така: Христос ни изкупи от проклятието на закона. Като стана проклет за нас, защото е писано проклятие, което виси на дърво. Сега вижте, това е много силен стих. Да изкупиш означава да откупиш или да освободиш, като платиш определена цена. На кого и защо? Сега вижте, сега ще дам определено. Всичко става от Бога към Бога. Някой казва така, че не сме изкупени от дявола. Не, дявола няма шок с нас изкупление. Изкуплението е от Бог към Бог. Ще кажа защо какво става сега. Ще помните, Бог е свят. Бог е добър, Бог е любов. Тук човек е грешен. Сега, Божията любов иска да прегърне човека поради любовта, с която имам. Обаче, Божията святост и Божията справедливост искат наказание човека, иска смърт. Заплата на греха е смърт. Сега как Бог да прегърне човека, който заслужава смърт? Кажете ми сега, това е дилема. Какво направи Бог? Бог изпрати Христос, който умря вместо хората за техните грехове, и всеки един човек вече има достъп до Бога чрез вяра в Господ Исус Христос. И да ми казваме: Боже, аз идвам в името си Христа. Сега Той умря вместо теб, умря вместо мене. Ние няма да умираме вече. Ние просто приемем неговата жертва на Голгота. Матея 22 словото Бога казва, че Исус даде живота си откуп за мъжа. Откуп. Дори да ни изкупи. Това е изкуплението, което прави за нас. И сега, как става, каква е цената за този откуп? Вижте, цената е кръвта на Христа. В Стария Завет имаше ден на умъствение, в който Бог беше постановил един ден. Правиха там корбани тогава от животни. И тези животни бяха за един народ за една година. И всяка година трябва да се правят нови жертви. Те само просто покриваха греховете, не прощаваха. Но когато е Христос, той беше съвършената жертва, съвършеният Божия агнец. Когато Ян го видя, те към него, те каза: Ян 29, ето Божият агнец, който носи греха на света. Божият агнец. И вече няма нужда от курбани. Когато сега християните правят курбани, те по този начин силно ни защитат Господа. И казват: искам да помогна, чакай, няма нужда. Исус направи и каза: свърши се. Той завърши всичко. Няма нужда да прибавяме нищо върху това, което е направил Той. Сега, отново освен да се покаем и да живеем живот в покорство на освещение. Полека нека се променим. И Словото Божие казва относно изкуплението, казва така: като знаете, че не с тлен неща, злато и сърво са изкупени, отстоите вам живот, предават вам отвършите ви, но с скъпоценната кръв на Христа, като на ангел с бесената ги пречист. Сега дума, ако спасете за богатите, много от нас покари, че да бъде мънка. Няма да купим за спасение. Но спасението е наистина за Божия благодат, по Божия глас. Сами си каза: аз дойдох да потърси да се погиналото, хората, които наистина осъзнават твоето реално състояние. И когато говоря за проклятието на закона, това е смърт. И не сме изкупени от тази смърт. В Римляни 20 апостол Павел каза така: поне и всички са грешиха, Адам и Ева старост, и никой не заслужава се прослави пред Бога. Сега дума, когато Бог понеха в човечеството, Адам и Ева, цяло човечество, всички са грешни, еднакво грешни. Законът само показва, като гледал, че хората са грешни, ама ни ги прави по-добри. Обаче в Йоанна 8 казва така: закон беше чрез Моисей, но благодатта и истината дойде чрез Христос. Сега дума, че закона, това е огледало, което показва колко си мръсен, колко си грешен. И се каза: ела така стой, обичам какъвто си. Приемата, умилата, очистата кръвта и да приеме и ставаш Божие дете. В Йоанна 20 казва така: онези, които приеха, Бог даде право, се нарекат Божии чеда. В Римляни 6:20 казва така относно следващата стъпка. Значи бяхме заплата на греха смърт, но Божие даде вечен живот с нашия Господ. Виждаме, че заплата на греха смърт. Живееш в греха без да познаваш Господа и не ще умреш. Това е истината. Сега, някой ще каже: добре, как да се оправи? Как да избягам от тази ситуация? Приеми Христос, покай се, започни нов живот с Господа и Бог ще наистина да разберем наистина кой е Бог за тебе, как да живееш, как да се обходиш. Сега вижте, в 1 Коринтияни 15 глава казва така: о смърт, къде е победата? О смърт, къде е жилото? Вече Христос се победи. Жилото на смъртта е греха и силата на греха е законът. Но благодаря на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Христос. Слава да бъде на Господа. Исус на кръста победи смъртта и всичко наистина подарява ни дар вечен живот. И то става наистина, ако мога да кажа така, следващия да каже:
Христос ни изкупи от нас хората, като време с нас, за нашите грехове, да можем аз и ти да имаме вечен живот, че вяра в Него. Във 2 Коринтияни 5:21 казва така. Във 2 Коринтияни 5:21 Бог направи грешен онзи, който не е знал грях, да стане чрез него ние правени пред Бога. Христос е безгрешен, той никога не се грешавал. Но той взима, ако мога кажа така, представете си греха на целия свят в един чувал и го става на гърба си и отива там и го прикова на кръста. И умира за нашите грехове. Това е нещо много велико, как да кажа. И в Второзаконие 21 глава говори се вече за самата жертва беше като беше там прикована проклятието на всички. Казва така, ако някой извърши престъпление, което заслужава смърт и бъде умъртвен, като го обесиш на дърво, да не оставиш тялото му през цялата нощ на дървото, но непременно да го погребеш същия ден, защото обесението е проклят от Бога. Така да не оскверниш земята, която Господ твой Бог ще даде наследство. Така Словото Божие казва, че проклят, който виси на дърво. Има с такава смърт, Христос умря за нашите грехове. И сега тук самия апостол Петър, един от най-ревностите апостол на Христос, всичко каза сега за кръвта и смъртта на нашия Господ Христос. Казва така, вижте колко елементарно ще го казва и е наистина разбираемо. Който сам понеси в тялото си нашите грехове. Той сам понеси. Дървото. Така, защото като сме умрели с греховете си, да живеем за правата, чиято рана вие оздравяхте. Значи умрели за Христос, да живеем нов живот. И казва така, защото като все блуждаехте, но сега се върнахте при пастиря и пискал душите си. Като все блуждаехте. Знаете ли, без Бога човек, кажете ми, каква алтернатива може да има? Помислете, поговорите с хора в света. Попитай го защо живееш. Каква е на човешкия живот? Коя е последна спирка на твоя живот? Къде е твоята надежда? Да, може да живееш много добре, може да имаш много хубаво. И защо? Видим, когато всичко свърши, какво става с тебе? Няма ли нещо повече? А Словото Божие казва, че има именно вечен живот. Слава да бъде на Господи. Днес се трябва много така в тези неща. Да внимаваме, да не пропиляваме благовестието, напротив, да живеем с Него. Господи, искам да бъда с Тебе. Помогни ме наистина. Вижте сега, в Словото Божие казва така. В Деяния 5:30 казва така. Бог на общите ни, възхитил се, когато вие убихте, като го повесите на дърво. Вие го убихте, повесите на дърво, Бог го възкреси. Слава да бъде, Господа. И сега, има нещо, което каза, нещо те важно. Завесата на храма се раздра. Интересна работа. Каква завеса, какъв храм и какво значение имат за нас днес? Има голямо значение, ще ви кажа защо. Матея 27 глава, се четем първо. 50-51 казва така. Исус като извика пак със силен глас, издъхна. И ето завесата на храма се раздра на две отгоре долу. Земята се разсея, скрити се разпуха и така. Виждаме, станаха катаклизми. Обаче, каква е тази завеса сега, за която говоря Словото Божие сега? В Призко Стария Завет Бог даде наистина Моисей да направят храм. И каза така, как да бъде, що да бъде, всичко да изсок. И примет, в този храм трябва да има и завеса. Завеса, която да отделя святото от пресвятото място. Сега думам, в пресвятото място имаше право само свещеника, имат годината да принася жертва. Това е. Другите нямаха право да свещеника. И сега, когато Словото Божие казва завеса на храма, се разна това, че всеки един човек вече има достъп до Бога чрез Христос. Сега ще прочета малко изход 25 глава. Първо. Казва така. Едно те казва, тогава Господ говори на Моисей, казвайки, кажи на израелтяните да съберат принос. И от всеки човек, като на драго сърце би дал, ще приеме принос за мене. И после казва така. 8 и 2 стих. И да ми направите светилище, за да обитавам след тях. Според всички, което ви показвам, образа на кинията и образа на всичките пределности, така да направите. И той им казва какво да правят. Въпреки това имаше едно място, което говори за тази завеса. Нека да приемем какво става сега. Изход 26 глава, от тяло до 3. При това да направиш скинията от 10 завеси, от предпредния месон и синя, морава и червена материя, на тях да мезиш изкусно заработени херовими, лъжата на всяка завеса и трябва да виждаме тук какво да бъде завесата. Обаче нещо, което казва вече, каква е функцията, каква е целта на самата завеса и всяка останция. Числям 30 и 31. 31-30 казва така. И да направиш завеса от синьо мораво, червено и препреден висон, и да нависеш на нея изкуствено изработени херовими, и да я окачиш с златни куки на четирите оковани с злато стълба от симо дърво, които стоят на четирите сребърни подложки. Под куките да окачиш завеста и да несеш там отвътре завеста, ковчега с плочите на свидетелство, така че завеста да ви отделя
Светилището Святия Светих да отделя. Значи, целта на завесата беше да отделя Света и Светих и святото място. След това място се среща с Господа, с Бога. И сега, ще почнем още някой сега, вторият писи, които са важни само на секунда, само ще прочета, казва така. Тогава Соломон започна да строи Господния дом в Иерусалим. Пак при Соломон същата се получава. Където се яви Господ баща му. Той започна да стои във втория месец на 4-та година. И основата, в която Соломон положи да построи дом, имаше тези мерки, дължината, така нататък. И наистина стих 14 каза така. И направи завеса от синя морава и червена прежда и весон изработен по нея херувими. Значи виждаме, когато има, ако мога да кажа, първият път и втория път, място, където се среща Бог със своите, имаше завеса. Завесата разделяше. Сега тази завеса вече се раздра. Какво значи? Чрез Христос всеки вече има възможност да общува с Бога. И това е нещо много интересно. Няма може да някой да застъпва за тебе. Няма може някой да прави жертва за тебе. Жертва вече е направена. Застъпник е Христос. Словото може да каже, че има един Бог, има един ходатай между Бога и човека. Това е Господ Исус Христос. Винаги, когато почнеш да се молиш, кажи, Боже, аз идвам в името на Исус Христа. И наистина тогава вратата към него се отваря. И се каза, аз съм вратата. Това е много важно. И сега, какво става вижте? Евреите 10 глава от 19 до 20 казва така. И те, братя, като имаше скръпта да знамение да влезем в светилището, през новият и живия път, който той ме открил за нас чрез завесата, т.е. плътта си. И като имаме велик посвещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце и пълна вера с сърца, очистена от лукав съвест и цяло измит от чиста вода. Да вече имаме възможност чрез Христос да влезем наистина в Божието присъствие. Сега, на другия място Словото Божие казва, че чрез Христа имаме своя достъп до Бога. Интересна работа, вижте. До вчера сме били хора, които са мотори към ада, без да имат някаква алтернатива, без никакво бъдеще. В един миг, чуйки за Господа, приемайки Господа, получаваме всичко като дар. Това е дар по благодат. Никой от нас не слушава нищо. Никой не може да каже, аз съм много добър, напълно съм много добри дела. Писание каза, вашите праведни дела са като мръсна дрипа пред него. Нищо добро не може да кажем пред Господа. Защото когато човек е бил в греха си, какво добро? Няма как грешен човек да е бил праведен пред Бога. Няма как. Жива се грех, като всичко останали хора. Но когато идеш при Бога, Бог те очиста, Бог те умива, Бог те приема. Ставаше, че праведен поради Христа. И сега кръста, когато говорим за кръста, важно не е толкова кръста като кръст. Важно е делото, което извърши на Христос на кръста. Делото. Защото днес виждам хората имат златни кръсти, други имат наистина обичат фанелък с кръстове. Всичко това наистина говори наистина тяхното отношение към кръста. Обаче, нашето отношение трябва да бъде към този, който беше на кръста, към Христос, значи към неговата жертва. И сега Еписание казва така, а сега в Христа Исуса, вие, които него сте били далеч, се поставени близо чрез кръвта на Христа. Всички тези, които бяха далеч, поради греха си от Бога, са поставени близо чрез кръвта на Христа. И после казва така, и като дойде благодействия мир на вас, които бяхте далеч, и мир на тези, които бяха близо, защото чрез него и ните другите имаме своя достъп пред един друг. За дума, чрез Христос, всеки един човек има своя достъп на небето. Без значение къде е живял, без значение къде е бил преди това. Значение сега да приеме Христос, да го покани, да се потъпи в неговото присъствие, да поиска прошка, да се покая и Бог не се ще му покаже милост. И какъв малко важен не е толкова кръста, колкото делото, което беше извършено на кръста. И сега искам да кажа, още няколко за 5 минути да говоря с нещо. Кръста като метафора за християните, защото Словото Божие казва, че житейският път на християни като кръст, нещо, което трябва да изварим. И самия Исус каза, ако човек не вземе кръст си, няма къде да бъде него ученик, няма къде да го следва. Какво значи кръста, вижте? Кръста не е неприемно нищо лошо, как ти кажеш. Някой каза, нали, сега кръста като вземем като цяло, не, това беше място, където Исус беше разпънат на кръст. Но кръста това е нашия житейски път, може да бъдат изпитанията, може да бъдат изкушенията, може да бъдат трудности, може да бъде нещо, не знам, всеки човек различно. Но всеки трябва да е готов да следва Господа и наистина да каже, Господи, искам да бъда с Тебе. И понякога има хора, които се опитат всячески да избягат, така, ако мога да кажа, покрай капките. Ще дам един пример сега. Имало един така християнин, който обичал така малко
да прави компромис с много неща. Че има добро сърце, че ляга да спи и Бог му дава сън. Вижда цялата църква там в събрание, вървят и Господ дава всеки по един кръст, с който да носят. И тъй като той бил малко тарикат така, обикнал малко, но един малък кръст и казал, това е моя кръст, ще го взема сега. Всеки взима кръста и тръгва да носи сега. И колко повече времето минава, пътят толкова става по-голяма, кръста е по-голяма. Човек взимал един малък кръст и обикарал. И в един сигнал на пропаст. И тогава казал си, аз служите кръстовите и премените нататък. И те служи и минали. Наши човек не може. Казваме, Господи, моя кръст е малък, казваме. Той е извиняй, каза, той е като кръст. Аз си го дах, сам ще го взима. Така че не избирайте християнския живот, какъв трябва да бъде. Просто покорете на Господа, така Господи, научи ме. Научи ме да я прави компромис с живота си. Да те следвам със свята си чистота. Това, което нещо за мен, дай ми сидим, дай мъдрост да го разбирам и да го живее. Така че не търсите лесния път. Търсите пътя с него. Това е пътя, който гарантира. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота и никой не да ходи по отца, освен чрез мен. Сега, кръста може да кажем и като изпитание, ще кажа защо. Помните първата църква Петър и Йоан. Когато Петър проповяда, тогава повярваха 3000 човека, че сега проповед. И малко по-късно имаше човек, който беше болен пред храма, които се съкат. И Петър го изсили, каза да се състане година. И малко след това събраха се срещу тях и започнаха да ги навикват. Вкараха в затвора, биха ги и казаха, почне да прикажете за Исус Христос. И да сте Петър и Йоан бяха пред дилемата да се какво да правят. Обаче Петър каза, подобава да се покоряваме на Господа, няма човеците. Да беше сигурно. И какво направиха? И примерно тъкма да ги извикат, да ги бият отново, имаше човек Гамалил. Той беше законник, но така мъдър човек и той каза така, внимавайте. Ако тези хора, това, което говорят, не от Бога, то ще отпадне така не времето. Но ако от Бога, внимавайте, да се окажете и богопротивници. Това са много сериозни теми. И какво направиха? Тогава те го послушаха и като поиха ученици, апостолите, биха ги отново и им заръчаха да не говорят в Исусното име. И ги пуснаха. Сега какво става сега? А те се отидаха с неделно възрадване, за гдето се удостоиха да претърпят опълзен за Исусното име. И ни ден не представяха да получават и да войсат и в храма прикъщи, че Исус Христос. Искам да кажа, че няма такава сила, която да може да спре християнина да говори за Христос. Ако християнин спре да говори за Христос, представете си, само Исус каза, ако някой срама от мен, и аз се поставя от него в небето. Не се преснявайте да вървите след Господа и да говори за Него. Матея 16 ти казва така, ако иска някой да дойде след мен, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръст си и така нека вдигне кръст си. Това говори за усилие, неща. Така, Господи, аз искам да бъда с Тебе. Тук става дума за дърво, става дума за живот. Не се трябва да се противопоставяш на греха, на изкушенията, защото който си бил преди. Кажеш, Господи, аз искам да бъда друг с Тебе и Бог ще даде сила да бъда. Даже Петър пише в Словото Божие, не се присъединяйте, ако даде в вас огнено изпитание. Да, понякога изпитанието може да е като огън, да гори, обаче да се присъединяйте, защото Бог е с нас. Той ме предупреждава, че сега Петър казва така. Възлюбени, не се чуете на огнено изпитание, което да ходи върху вас, да ви опита, като че ви се чуе нещо чудно. Но радвайте се, за дето с това ви имате общение страданията на Христа, за да се радвате и премного, когато се яви Неговата слава. Така иначе, без значение през кое изпитание преминаваме. Важното е да продължаваме да вървим с Него. И наистина, и още искам да кажа за кръста. Кръста е мястото, където християнин е оставил да остава своите грехове. Сега, понякога гледайки при Господа, всеки има някои слабости, някои пороци, които във времето качи се продължават да го изкушават, да стоят неговия живот. И си казваме, това не е толкова опасно, едва не е толкова. Искам да кажа, че всеки един грех е опасен. Защото всеки един грех води към друг грех. Всеки компромис води към друг компромис. По-добре е това, което не можеш да оставиш днеска, опитай да го оставиш утре. Ако не можеш, моли се на Бог да имаш силата, разберете ме, това е много важно, разберете ме. Защото ако оставим слабости и грехове, пороци да младеят, това е, как да кажа, загуба на време, нито си в верата, нито си в света. А Откровение 27 казва така, в небето не ще влезе нищо нечисто. И тук в Галатяни апостол Павел казва така, а които са Исус Христови, разпънали са плътта, заедно с страсти и похоти, разпънали са. Сега да разказва, не на греха, искам да бъда повече Христос. Искам повече от Него в живота си. Вижте сега, самия апостол Павел казва една много силна изповед, наистина това е хубаво да я кажем и ние. А ставането на Исус казва така, с разпънали Христа
И сега ще няма живее, но Христос живее в мене. И живота, който го живее в тялото, живее го сферата, който е в Божия син, който ме вземе и предаде себе за мене. Виждам, че вече нов живот. Не е този живот, който си бил преди. Нов живот. Това става, когато човек вярва в Господа, когато се посетя на Господа. И това, което не трябва да е радва, не е това, което притежаваме, не е това, което получаваме в този свят. Но колко повече се приближаваме близко до Бога. Колко повече имаме опит с Господа. Колко повече усещаме Бог в живота си. Когато се молим за нещо и Бог ни чува и не отговаря. Това са ценности, разбирате ме. И казва така, а днес от мен да се хваля, освен с кръста на нашия Господ Христос, чрез който света да ме разпънат и аз за света. Това, което трябва да радваме, че Христос умря на кръста на нашите грехове и възкръсна за нашето оправдание. И чрез вяра в Него ние имаме вечен живот. Слава да бъде на Господа. И искам да кажа с два стиха, които са много силни. Къде е свободата? В Йоан 8:32 Исус казва Словото Божие. И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Няма нужда да работиш на греховете си, да пороця на всичко останало, което си го преди. После остави в ръката на Господа. В Йоан 8:36 казва така, и ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Нека Бог да вам благослови. Благодарим на Бога за тази скъпоценна жертва на кръста, така който е всеки от нас. И нека да не правим компромис с греха, но нека Господи учи ме Твое Слово, да го разбирам и да го живея и да бъда с Тебе и наистина дай ми сила чрез Светия Дух, да мога това, което четам и което слушам, да мога да се и да го практикувам. Нека Бог да благослови. Амин. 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 Слава на Бога. Слава на Бога.